Вие ядете ли си балсамите за уста? Защото ако не си ядете, има нещо сериозно сбъркано с вас. Кой не си яде балсама за уста? Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отваряме поредния коледен календар, този път на Балея. Ето го и календара, така изглежда той тази година. Малко цветово ми напомня на календара на Essence, но ние ще бъдем оптимисти и знаем, че този ще е по-добър от Essence, защото всичко е по-добро от календара на Essence. Имаме еленче, мисля, че отпред. Еленче или сърничка? Сърничка ли е това? Сърничка имаме отпред. Отзад по принцип има голям лист с продуктите, но в момента Никол го държи, защото аз не искам да знам какви са те. Иначе самия календар е плосък и има като дръжка, т.е. може си го носите с вас някъде, но не знам какъв е смисъла много. Като си го купите от магазина до вкъщи. Миналата година много харесах календара на Балея. Всъщност го отворих в колаборация с Мариета. Аз отворих първите 14, не, първите 12 дни, а тя отвори другите 12. Тази година самостоятелно ще го отварям, така че всички дни ще отворим заедно. Не съм имала такова изживяване миналата година. Този календар струва 15 евро, което е 30 лева грубо. Мисля, че това ще е пазарната цена тук в България. И мисля, че съвсем скоро ще излезе вече в другери DM, тъй като Балея е марка на DM, т.е. може да се намери само единствено в DM, магазините на място или в онлайн магазина им в Германия, от който аз си поръчах моя с помощник с доставката. Като за доставката ми помогнаха от GGBG. Не мога да кажа със сигурност дали точно днес в деня, в който качвам това видео, календара вече може да се закупи, но ще ви посъветвам да следвате DM в Instagram страницата им за България. Те там съобщават кога календарите излизат. Съобщиха, че скоро ще излезе и този на Оверде, който също имам и ще отворим. Така че за сигурна и достоверна информация погледнете в Instagram страницата им. А сега започваме. Съжалявам, ако изглежда малко разсеяна, но за първи път всъщност включвам екрана на камерата да не е монитора пред мен, а да е телевизора, така че се виждам само с, как се казва това? Периферието. И не е приятна гледка. Така, сега започваме с ден 1. Нещо друго важно да кажа за този календар? Иван Никол са тука. Всички продукти без 5 са веган. Всички продукти без 5 са изцяло веган, което е страхотно. Започваме. It's magical time. It is indeed. Къде е номер 1? Може да... Намери го веднага, го намери. Мале, мале, мале. Маска за лице, май. Не! Соли за вана. Душ саут спилинг. Соли за вана с спилинг ефект. Нали, Никол? Никол ще превежда, тя знае немски. Душ саут страда. Душ саут е сол, а пилинг е пилинг. Може би това е скраб. Да. Скраб за тяло, да. Скраб за тяло, чудесно. Мисля, че календарът ще е много подобен на този от миналата година, но в случая не съм ядосана. Не ме дразни това, тъй като имахме голямо разнообразие миналата година на продукти. Мисля, че и сега ще имаме голямо разнообразие. И от сега мога да кажа, че ще си заслужа, защото 30 лева изобщо не е много за 24 продукта. А Балея е много хубава като марка. И аз съм използвала много техни продукти, като кремове за тяло, шампуани съм използвала, мицеларна вода и все са хубави, не съм имала разочарования. И знам, че също много други хора ги харесват. Вие ползвали ли сте Балея? Аз да. Наистина ли? Да, от календара, нали, отворихме. Имаме и мъжкия календар, който и него ще отворим. И си доволен от продуктите. Много. Нико, ти? Ти не си ползва. Ма имаш един крем, де ти бях дал за тяло. Лъже. Ден 2. Нали вие гледате? Бе, там горе до Ха! Да. Ето тук. Това е много голямо. Много е красиво. Между другото, сърничката е много красива. И тези цветя, които има по рукцата. И не искам да я развалям за това. Да, прилича на нова. Имаме шаунбат. Душ гел. Пяна за вана. Близо бях. Какао и вафли. Ей, сега мога да отварям и да мирише. Да, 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 да. Това мирише наистина на вафла. Това мирише по-специфично на ни вафли на лакер. Мирише на качествена вафла. Наистина. Искате ли да помиришете? Да метна на някой. Кой иска да помирише вафла? Мале как ще центрирам телевизора. Помириши сега и кажи. Да, не съм мириш на вафла. Мирише страхотно. Имам нещо подобно. Нещо такова. Нямаш нищо подобно. Аз за първи път намерисам такъв продукт. Мириш ти на вафла, мириш се едно, ще ядеш сега вафла. Яко, а? За първи път помирисам нещо, което да има... Не, ми мятай. Което да има такъв аромат на храна. И то на приятна храна. Като кажа храна, се сещам за манджа с картофи. В смисъл, хубава храна. Десерт на десерт. Имаме ден 3. Ето го. Много бързо намирам дните. Winter shampoo.
Това и баба ви го знае. Шампуан. Зимен. Фур винтер гестрестрес хартрок. Не дей. Мразя немски. Извинявам се за всички, които говорят немски или го харесват. Аз не го харесвам. Така, това е шампуанче. С какво е, Никол, това е шампуанче? Не пише. Как ще не пише? О, това мириш на скитълс, Иване. Верно ли? Да, това мириш на скитълс. Я скитълс в момента. Аз си го изплесках върху устата. Внимавай да не направиш същото. Оцелих телевизора, всичко е наред. Ти да ме сте ледосочено. Не, имам още по устата си. Продължаваме с ден 4. Ден 4. Ха-ха! Мисля, че тук ДМ са направили някакъв супер добър календар за бързо намиране на дните. Не знам какво са направили. Пак има някаква маска. О, не, това не е маска. Опаковките са супер красиви. Това е хар маски. Това е маска за коса. It's magical time! Мит кремик зартем вани... С ванилия. Ваниле дуфт. Ваниле дуфт. Добре, с ванилия. Маска за коса. Дуфт е аромат. А, дуфт е аромат. Извинявам се, образовам се. Ден 5. Ето го. Не, упаковките наистина са страхотно красиви. Това е... А, ето това вече са соли за вана, Никол. Баде Саутс. Баде. Баде е вана, Саутс, соли. Как ви тонка знае, не се преценявайте. Ден 6. Ето го. Това ми става меска. Какво е това? Роза. Сефен блюте. Това не е ден 6, това е ден 9. Не, това е ден 6, Нико. Ти си ден 9. Ето това е продукт. Какъв е той? Какво е това? Розичка. Кърпа за лице. Парцал. Разменили съм ръсниците 6 и 9. Друго пише там. Сапун? Това е сапун? Ще го отворя. Ама той са много тиксо, бе. Може и да не го отворя. Не, ще го отворя. Искам да го пипна. Близо сме до целта. Това на нищо не мирише. Как това ще е сапун, бе? Розичка, но е като хартия. Не би да се развива. Не, няма да го развиваме. Може и сапун да е някакъв супер вълшебен. Може сапун да е, да. Ако е сапун, много интересен продукт. Ако не е сапун, измамници. Продължаваме натам с ден 7. Тук много празно пространство имам. Така ще мръдна. Съжалявам, трябва да има симетрия. Така, ден 7. Ха-ха! Много съм добра. Body butter! Крем за тяло, предполагаме, Никол. Мит ваниле. Унт мандел е бадем. Ха-ха! Ваниле и бадем, ще видите вие. Това мириш по-очко на бадем. А откъде го знаеш? От миналата година, откъде да го знам? Ми сигурно съм го запомнила, да. Така е, бе, пръщилам от мен. Това не ми хареса как мирише, много бадемов. Ден 8, ето го, нещо ню-ню. Ето, на ден 8 ще си щупа пръст. Кютен! Винтер нахт крем! Нощен крем с кютен. Още не съм го извадила, знам кой. Това дали е пълноразмерен продукт, не знам, ще изпиша на екрана. Но е много сладичко и мъничко. Това е нещо, което на баба би се харесало. Тя много ползва кремчета с Q10. Да й го подаря. Ще го занесете ли на баба това? Ден 9. Съжалявам, че не ви гледам. Ден 9. Крем душе. Е, това вече е душ гел, Никол. Каквото и да ми говориш. И е мит моте берен дуфт. Или е боровинка, или е капина? Капино боровинка. Не, това не мирише приятно. Аз просто не обичам боровинки. Но това не мирише на боровинка, това мирише точно на някаква капина. Аз просто не обичам такива аромати, но е доста силен. Насам мятаме. Уху! Това мирише уникално. Мирише уникално, ето на Иван капините много му хрест, на мен не ми се ослаждат. Ден 10. Ха. Абе, много съм добра днеска, казвам ви. Оле, хант унт на чил балсам. Крем за ръце, нали? И ногти. Това е готино. Крем за ръце и ногти. До тук между другото има супер разнообразие. Q10, соли за вана, нещо. Сапун ли е? Какво е? Никой не знае. Сапун, добре. Някои хора казват, че е сапун. О, това мирише много приятно. С какво е? Аз не мога да си го преведа това. Това мирише на тесто за сладки, ама сурово. Чудно. Ден 11. 2 в 1. Вожгел and... Ауген мейкъп ентефернер. 2 в 1. Измиваш гел за лице, плюс премахващи грима на очите. Тук имаме един минус в този календар, че някои от продуктите, както миналата година, така и тази, са в доста малки опаковки. Разфасовките са 20 мл, което изобщо не е много. Това е travel size, да си го вземете за едно пътуване. Но колкото да пробвате продукта, ама за 30 лева какво искате, нали? Това е моят въпрос. Исках да го помириш, ма то не мирише. Може би, защото е и за очи и трябва да е така по-пречистен продукта, но сега е на ръката ми и не знам какво да го правя. Някой ще ми помогне ли? Размажи го. Ма то е за измиване. Просто
Просто го размажи, какво ще стане? Ще го размажа. Йо, размазвам го. Никой няма да ми даде салфетка и сега ще си хода с нещо супер гадно и мазно по ръката. А от това сега лепка, защо ви послушах и си го размазах по ръцете? Защото съм тъп. Ден 12 вече го скивах. Ето тук. Много ми лепне сега всичко, бе. Така. Значи, ти описанието на вратичките много ми интересен. Има ли? Има, има, има описание, Иване. Хюте ист ейн гутер так фур ейн клене ауш на ме. Добре, добре, нека да го направим по някой по-такъв разумен начин. Как ще е гавра, бе, Никола? Аз съм тъп, аз е гавра със себе си. Кво правиш? Кво правиш? Тук модерният телефон ще преведе. Какво пише? Днес е добър ден. Днес е добър ден за малко изключение. Какво? Не знам какво това. Иване, докато си стана, донеси ми една мокра кърп, защото така лепкаво аз не мога да продължа това видео. Чакай, това не знам какво. Това е с пантенол. Winter сплюнг. Шплюнг. Стресес хар. Вур винтер стресес. Ама Джош, как ти трябва животните? Всяко си е легнал в леглото и не мърда. Благодаря ти. Ох, да. Никол, какво е ден 12? Балсам за коса ли пише, че? Това не е балсам, Никол. С пантенол, това по-скоро трябва да е някакъв крем за кожа. Така, номер 12 никой не знае какво е. Знам, че мирише приятно обаче. Ден 13. Ето го. Много се вълнувам за 24. Нещо много голямо е. Ще изчупа пръст. Това е глан за устни, сигурно. Нали? Ауген пелме креме. С витамин Е. Кво е това, Никол? Крем за очи. Крем за очи. Това е много сладко. Това е сладка опаковка, но ще ви стигне за един месец всъщност ще ви стигне. Кой ви дава един месец? Ден 14. Body lotion. Това е с ванилия и кенди. Дуфт. Аромат. С аромат на ванилия и кенди. О, това не ми харесва. Много е сладко. Проблема, между другото, до тук е, че не са по мой вкус ароматите. Иван не може да хване. Ден 15. Ето го. Фус бътър. С мандарини. Какво е фус бътър, Никол? За крака, фус бътър. О, подари ми го това. Какво каза, че? Това е ванилия и кенди. Body love. Това за крака мирише приятно. Кендито ми е много сладко, това, което беше body love. О, не, хора, много е приятно. Иван ще го вземе. Ден 16. Та шоколад е? Е, това е сапуна, Никол. Сапун. Това вече наистина ми наповяда на сапун, защото е твърдо. Аз го виждам, че е сапун. Ден 17. Хар милк. Това е мляко. Изпуснах го. Това е мляко за коса. Много е малко. Мит зимт ун мандел. Зимт не знам какво е. Мандел е бадем, установихме. Канела. Между другото, имаме страшно разнообразие на аромати. Не знам дали забелязвате. Е, това ми харесва. Канелата и бадема ми харесват. Пак излезе навсякъде работата. Ей, значи само такива ги върша аз. Ден 18 май. Тагес креме. Мит хилорон на суре. Дневен крем. Дневен крем и сутрин си го мажеш на лицето. Е, как така от какъв зор? Да те защити от външните, от мръсотията, от прахта. Да ти предпази кожата. Ден 19. Фус пилинг. Това е пилинг за крака, защото фус е крак, нали? Фус, като фут, ама фус. Ден 20. Много бързо ги намирам. Все едно аз съм го правил този календар. Гешчихт маски. Това е маска. За лице. За лице? Това ще ви стигне за две маскита. Два маскарада. Два пъти да ползвате тази маска. Тук аромата май пак е различен, Никол. Какво мучиш? Ти трябва да ги знаеш тези неща. Какво четеш там? Няма аромат, грънци. Може и да няма. Не, мирише приятно, но е нещо нежно. О, така съм си ги наредила тук много сладко, да знаете. Ден 21. Така. Е, това вече е балсам за устни. Липен балсам. Липен. И е с бътър кекс. Маслен кекс. Това ли си има предвид? Маслен кекс. Я да помиришим. Това ще го сложи даже на устата. Никол, няма ли нещо да кажеш? Я ме виж. Ползвам продуктите си. Това наистина има вкус на кекс. Ама не знам дали е маслен. Вие ядете ли си балсамите за уста? Защото ако не си ядете, има нещо сериозно сбъркано с вас. Кой не си яде балсама за уста? Ден 22. Крем душе. Това е крем за душгел. Душгел, нали? Тук мандел усещам. Не, нугът. Това ми мириш на нутела. Лешник. Лешник, ето, знаех си, нутела. Иване, това може ти хареса, Яфани. Иване, дръж. Никога не мислиш, че мириш на нутела. Това ми мириш на нутела. Ден 23. Дръж. Не, Ники, си я за мен.
камера има, моля ти, стига, тук имам и чаша. Не се стресирах през сани. Ден, е ден 23. Това е май душгел. Бих си го купила този душгел в голяма разфасовка да ме рише на Нутела. Елхичка, това пак е сапунче, нали? Да. На снимката ще кажа, че по-добре. Сапунчетата са много сладки. Коя снимка? Тази. Не мога да ги помириша. И последно, дами и господа, имаме ден 24, което е нещо голямо. Готови ли сте? О, не! Какво е това, ушички? Това е лента за коса. Това е на сърничката лентата, нали? Това са ушенцата. А? Какво ще кажете? Ето ме. А? Хубава ли съм? Това очевидно не се носи така и не се ползва така. Знам. Така, Никола продължава да се смее, но всичко е наред. Това бяха всички продукти от календара на Балея и той всъщност на мен много ми харесва. Опаковката, когато го видите, в началото ви се струва малко детски заради бледите пастелени цветове, въпреки че аз тях много ги обичам, а не съм дете. Никол, саботираш ли ме? Но всъщност опаковките... Никол, какво правиш? Но когато... Но когато разгледате опаковките една по една така отблизо... Никол, моля да пресни, ще изгонят стаята. Не мога да си кажа изречението. И тя не знае какво пуска, обаче като надрусана отзад се смее и се гърчи. Опаковките са изключително елегантни, много красиви и рисунките са... И цветовете ми харесват. Имаме много голямо разнообразие не само на продукти, но и на различни аромати. Ще групирам продуктите и ще ги изобраза на екрана, но имаме много продукти както за лице, така и за тяло и коса. Имаме няколко сапунчета, имаме един неидентифициран обект под формата на розичка, който не мога да ви кажа какво е. Ще се опитам да го намеря. Абе, сапун казва, че никома да дойде тя да го пипне. И имаме също така една диадема, не диадема, а лента за коса, която е супер сладурска. И според мен за 30 лева си заслужава. Момент, Никол има нещо да каже. Запуне, защото на елхичката и на звездата пише същата дума като на розата. Аха, се разтваря, може да я разтворим. Може сапун. Може да го късаш на лището. А, да, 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 както в TikTok показват. Да, да. Вие какво мислите за този календар, деца? Ме ми харесва, за цената се заслужава, обаче след него просто си пълен с тези малки бутилчици и си мислиш, че ще ги използваш, но не ги използваш. Мислиш ли, че не ги използваш? Да, личен опит. Аз бих си го взела просто за да пробвам различните продукти, защото съм сигурна, че много от тях са лимитирани и няма да се предлагат като пълноразмерен продукт. Но пък Иван Никол може би се прави от една страна, че се пълните наистина с много такива малки продукти и дали ги ползвате, колко време ги ползвате, не се знае. Но пък може да си направите като несер с продукти за пътуване и да си вадите тези продукти и да пътувате с тях на следващата почивка. Като Иван. Иван така прави. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да го харесате и да оставите коментар отдолу. Също така, ако искате да видите отваряне на още много, много коледни календари, може да се абонирате за канала ми и също така да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам нови видеа. И може и да ме посетите в Инстаграм, защото и там казвам кога ще публикувам новите видеа. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!